И здравейте, приятели, в днешното видео ще играем Brawl Stars, но това, което вие не знаете е, че ще играем на Brawl Stars, нали? Голяма изненада. Но, това, което ще направим е, че ще дигнем трофи рода 9900 групи хора. И тогава ще получим тези кредити и именно тогава ще получим и новия бrawler Лили, който реално може да си го взема с джемовете, но аз мисля да си го такова, хората. Да си го взема с Кейт. Затова междуто избрах Едгар, защото е доста добър бrawler за дигане на купи. Аз знам, много скил бrawler, но няма значение. Има нещо скил в него, не знам точно какво трябва да е. Окей, няма значение, хорица, просто наистина се е доста добър бrawler за дигане на купи, майко, така да ме бият. Окей, те са си там, просто и може да си ги сепем на двойчец. Да, със сигурно след град хубав бrawler за дигане на купи, просто много лесно е, да. Easy win, брат. Easy win. Просто така. Даже имаме и Underdog, което е много добре. Сега колко купи ни остават вече? Остават ни 28 купи, да. Точно така. Продължаваме от сега. С Едгар обаче не знам, брат. Ще стане. От тях на отбор също има един Едгар, който е Gold. Няма значение. Не знам кой е Gold, аз съм Gold 3. Мисля, че май да, нали така? Или трябва съм Gold 3. Майко, на 3 кръв, брат, на 3 кръв. Много добре хорица. Много добре според мен. Мисля, че да убием и ние ще умрем. Окей, няма значение. Все пак си убихме един бро. Пак помогнахме. Това може да скочи буквално. Даже както виждате. Окей, добре. Едгара троля. Едгара доста троля. Напечено става хорица, напечено. Ей тук долу, стоп. Ей тук долу. Стоп! Аз ви казвам хора, аз познавам хората. Да. Аз познавам кой къде ще отиде просто. Това ще е ясно. Ще е там долу. Добре, сега ще скочим на Едгар. Това ще е един от... Може би или ще е голяма загуба, или ще е най-тъпото нещо, което ще направя. Не, няма да е най-тъпото нещо, което ще направя, защото го пребихме, хората. Защото просто си го пребихме. Имаме и Winstreak, направо сочно победи ще правим. Митик, да видим. Хорица. Нещо. Хора, получаваме на брат, топеца. Просто топеца. Смисъл, това видео е направо бруталка, братле. Няма как да се зарадваме. 2 нови бrawlера, братле. 2 нови бrawlера, пичове. Окей. Добре. Това беше изненадващо. Между другото, усещали ли сте, че Mythic стардроповете вече са 5 пъти по-хубави от Legendary стардроповете. Не знам защо става това нещо, обаче вече буквално оня ден ми се падна падна ми се Мелоди. И си я дигнах на Бробъл и доста си я дигнах, наистина, защото там е много добра наистина там. И хора, падна ми се, този бrawler ми се падна
мелодито ми се падна реално от Mythic Star Drop. И сега ми се пада Мейси, там, да, няма значение. Мейси ми се пада от какво ми се падна реално? Реално ми се пада от Mythic Star Drop и тя. Което е много добре. Пък Legendary Star Drop-овете, даже има и още броери, които ми се падали от Mythic, но доста странно, даже са повече от Legendary. А пък от Legendary ми дава някакви скинове. Blink ми дава понякога даже. Дава ми там още някакви рации. Абе хора! Не знам какво става. Не знам какво става с Brawl Stars. Но това е хубаво. Наистина. По-добре да не се падат митици и да получаваме броери от там. Много добре, наистина. Много добре. Даже сега ще си дигнем и мейсито там от 10. И ще си направим реално 10 000 купи. 10 000 купи хорица. Ще си направим. Ама няма да е в това видео. Естествено, може би ще другата или тази седмица, може би нещо такова ще. Това реално видео го пускам в кога го пускам ти в поеди? Във вторник го пускам това видео. Значи реално Уау, хората наистина аз не го очаквах това нещо. Даже имаме и андердог. Мисля, че ги направихме. Направихме ли? Не. 5 купи. Правим ги, брат. На секундата ги правим просто. Хора, това видео е бруталка. Разбирате ли? Бруталка е. Най-гъчното видео на света, хората. Това видео просто трябва да го гледате. Трябва да го гледате 3 пъти, брат. 3 пъти трябва да го гледате и ще се обесърдите. Не, ще глас. Който остави лайк, брат, просто респект, човек, респект. Даже и който го е изгледал до края, пак респект му давам, човек, честно. Много хубаво. Наистина много ви благодаря, хора, за цялата подкрепа на канала, защото без вас нямаше как да стигам от тук. Окей. Easy win. И правим 9900 купи, хорица. Сега се върнете на първото видео, което беше и просто го изгледайте и вижте, че на колко купи бяхме. На колко реално купи бяхме, хорица. И какво сега ще направим? Купуваме тази оферта. Каква оферта, бе? Взимаме тези джемове, взимаме тези... Какви джемове, брат? Взимаме тикетите... Взимаме кредитите, хорица. Кредитите и получаваме лили. Хорица. Получаваме този скин. Получаваме скин, бе, брат. Само се объркам аз. Добре, няма значение. Получаваме лили, хорица, който е митик броер. И сега да видим от епик броерите, кои ще изберем. Избираме си Бони. Няма значение. Даже по-добре Бони. Което и да е. Ще е най-добре Бони. Реално. Даже сме доста близко и да вземем Бони. Хора, знаете ли какво? Взимаме и Бони, брат. За 28 джана. Взимаме я. Купуваме. Майко. 3 броуъра, хорица. 3 броуъра отключихме. Майко, това е топ видео. Просто перфектно. И сега взимаме Мортис тук. Чуз. И да, взето, хорица. Да. Тези броуъри не знам кога ще ги тествам. Но ето ги новите 3 броуъра, които получихме, хорица. Много добре, наистина. Да, взето. Ако ви харесал видео, не, ще го носа, бе. Да не си помисля, че ще спираме на хорица. Добре. Мисля, че трябва да започнем с... ще започнем с Бони. Вече пробвахме мейсито. Това, което казвам за мейсито е, че е наистина доста хубав броуър. Не съм ми пробвал даже супер, но наистина ми харесва. Бих я дигнал.
10 ранг. Така. Бони. Окей, за сега, окей. Рейнджът е перфектен. Доста хубав рейндж. Доста бавно взима купто, което кутиите. Сега да кажа. Така. Какво правя в момента? Не знам. Къде е реално Франкич? Добре, бирам. Взимаме си Франкича и правяме този Супер е хубав. Станах някакво малко момиченце. Реално. Ние реално не се превръщаме. Просто... Не. Вот. Да, добре. Харесвам бrawlера. Не защо ми харесва принципно такива бrawlери. Окей, превръщаме се. И сега станахме в някакви боулинг топки и стрелваме, което е много хубаво. Още плюс 14 купи. Така, и сега ще пробваме и най-новия скин, а именно втория е най-нов, реално бойното ни е най-новия. Сега ще пробваме и Лили хора, което все още не съм направила. Така. Да, тя има някакъв кръг, някакъв кръг, който... Ще имам какво прави тук. Аха, да, точно като бъс и като... Рейнджа не е много хубав, сигурно не е хубав рейнджа. Но на мен ми хареса това нещо. Самия бrawler е хубав. Има хубав демидж. Което е добре. Сега ще пробваме и супера. Само да има някакъв човек тук. Уоу! Чакай, какво? Не, само се телепортирахме зад него някакво. Но странно. Окей. Телепортираме се и го убиваме. Това е много хубав бrawler, хора. Това е хубав бrawler и мисля да е дигна доста. Даже. Сега ще се дигнем. Може и сега да дигнем. Говоря пауъра. И нали ранка ще я дигнем. Поне на 10. Поне 10 ще има. Така. И убивам. Перфектно. Бrawler мен много ме кефи това. Бrawler ме радва наистина. Някакъв, чакай, сега се съберем супер, това даже няма да ни би, брат. Знаеш какво, просто е така ще се взема. Пичуя. Айде, бай. Чакай. Аз какви работи правя? Добре, разбрахте, че чак да бия просто, да. Окей, няма значение. Три нови бrawlера, хора, които топят са наистина. Много добре, бих казал. Да, хора са. Ако ви е харесало видеото, може да се абонирате с камбанката и цъкнете лайк бутона. Лайк. Да праснете лайка. Е така ще го кажа. И да, това беше хора. Бай.